очини душу Его, и деже праведни упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия царство. О, Назария, священного архимандрита новопредставленного, вместе светлия, вместе злачния, вместе покойним, от людожи отбеже всякая болезнь, печал и воздыхание, всякое согрешение судено им слову, или делом, или помышление, яко благий человеколюбец, Бог прости, яко нех человек, и же жив будет и не согрешит, Ти бо един си, Господи, без греха, правда Твоя правда вовеки, и Слово Твое истина. Господу помолимся. Господи, помилуй. Ваше Преосвященство, боголюбиви отци, братя и сестри, тези думи на Свещеното Писание, отправени от свети цар и пророк Давид към Бога, са най-добрите и съответствуват за представилия се от нас пред Бога свещеноархимандрит Назарий в мире Николай Стойков Терзиев, роден на 27 ноември 1933 г. в град Несебър. Още оттам, от мястото на рождението, в семейството, изпитали трудностите и скърбите на изгнанничество, изселване от родното огнище и преместване на друго място, като бежанци. Той е закърмен с истините на вярата и от тото кръщение е вече нова твар, жив член на Църквата Христова и е негов, т.е. на Бога, и моли да бъде спасен по великата Божия милост. Израсъл в благочестиво християнско семейство, възпитан в истините на вярата, той живее с нея, завършва основното си начално и средно образование в родния си град. По-късно започва да работи като картографски служител в хартиоприборна фабрика София, но знае, че по това време не може да бъде изцяло Христов на Бога, защото имаше препятствия и той преодолява всички тези препятствия и отива в българския Сион, Рилската света обител, в трудни години, 1960 година, и постъпва като послушник и изпълнява различни послушания, светата обител с ревност, като започва своя подвиг при опитният ръководител на монасите и изповедникът архимандрит Евлогий. Усвоил от него първите стъпки в монашеството още преди да го приеме
всички послушания възприема с радост, възложени му от игумена, и не се унижава от никаква работа, защото знае, че унизителни работи и послушания няма, а има унизителни постъпки и отношения към хората. Приел монашество на денят, в който Господ го привика, повика го при себе си на 9 юни 1960 година. Постриган от тогавашния игумен Стобийски епископ Иоанн, по-късно Клодвенски митрополит. Духовният му старец го подготвя за изпитанията, които ще получи в монашеския живот, защото всеки един православен християнин, който живее вярата, знае и помни Господните слова и словата на Свещеното Писание: синко, ако си решил да служиш на Бога, приготви се за изпитания и изкушения. Родителите му бежанци, и той има същата участ да бъде бежанец, да напусне родната му света обител, да се затвори, тази света обител да стане музей, да прекъсне богослужението в нея и той странствува. Но помни на кого е. И затова и в новите места, където отива, в новите свети обители, в Бачовския манастир, по-късно Преображенският манастир, изпълнява с радост всички възложени му послушания, помняйки, че Господня е земята и всичко, що я изпълня на нея. Идва в тази света обител като обикновен монах. Но съзнанието на духовник, на човек, който принадлежи на Бога, когато вижда необходимостта, не се съпротивлява да бъде ръкоположен за иеродиакон и иеромонах. Защото Господ му посочва пътя, че той трябва да го приеме това послушание, да приеме благодатта на ръкоположението и да извършва светите таинства като свещенослужител на Светата Църква. И създава наистина едно братство в тази света обител, не монаси, но от които по-късно стават монаси. Създава един оазис за вярващите човеци от столицата, които заемаха различни постове и в държавната иерархия и не смееха открито да изповядат вярата си. Идваха тук, в него и намираха утеха, ободряваха се от неговите слова, тези, които възприел и от своя старец, и от Светата Църква, насърчава ги и им казва, че спасение има за всеки, който го желае. И тук започва да кръщава некръстени на време, да венчава невенчани, да изповядва и примирява с Бога
да ги приобщава с тялото и кръвта Христови и да изпълни това, което е поръчано на свите апостоли: идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух, и ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. Нищо от себе си не говори, нищо от себе си не казваше на хората, дори и на онези, които се опитваха да го величаят, защото знаеше, че дните са лукави и затова всичко, което Господ му даде, Той му го даде на него. Твоя от твоих. Тъй мислеше, това вярваше и това той изпълняваше на дело. Стараеше се да приобщи колко се може повече към Христа. Послушанията за него бяха първото, което трябваше да изпълни дело, и затова с връщането на Святата Рилска обител отново, макар и в ограничен достъп за монасите, той е отново в родната света обител, но воля Божия е била да бъде подложен на изпитания и да напусне отново светата обител, да отиде да свети на друго място, пак на висока планина в Гложданският манастир, а оттам да се върне на това място и да продължи онуй, което беше започнал през 1967 година, след ръкоположението му за дякон и иеромонах, след пасхалните празници. Днес ние го изпращаме във вечността. Той не ни остава. Не случайно е, че в периода, който Святата Църква славослови възкръснението от мъртвия Христос, Господ, и възпява Неговото славно възнесение. Възнесение от земята на небето. Днес е отданието на този празник. В този период го призова Господ и ни уверява, че Той се възнася на небето със своята душа, но не остава за утеха своето тленно тяло, което ще ни събира в тая света обител, не само да го почетем, защото ако само идваме да го почетем, запалим по една свещица, то ние нищо не сме разбрали от това, което е вършил Той, и ставаме едни ритуалчици. Той живееше вярата и иска и ние да я живеем. Мислеше за всичко и за всички в православната ни родна църква. Беше авторитет не наложен отвън, а наложен свише, защото изживяваше всички катаклизми, които напоследък изживя нашата родна православна църква, но никога не униваше. Нека да се знае, че когато бяхме в най-голямото изпитание
когато се превзе Софийска духовна семинария и други светини, неговата утеха и насърчение беше: ние нямаме оръжие. Няма да превземем обратно семинариите. Нашето оръжие е молитвата. Почваме четиридесятниците, на 40-тия ден, последната четвъртата литургия, падна правителството на Филип Димитров. И това е едно доказателство, че в нашата църква Бог действа със своята благодат, със своите раби, които са Негови. Всички ние, които сме събрали тук, сме имали полза от разговорите с Него, от Неговият, черпили сме от Неговия духовен опит и сме длъжни това, което сме приели, да го предадем на други. Той остави приемници. Приемник, лицето на един от неговите духовни чада, неполски епископ Иван, който да ръкополага достойни за свещеното дело на църквата мъже, да продължат да служат, както служи скъпият на всички ни отец Назари. Остави свещеници и монаси, които са се изповядвали при него, които е насочвал да мислят не за себе си, а за този, който мисли за всички и който изисква от всеки, който вярва в него, да проявява любовта към ближния. Любовта към ближния, тъй както Господ е прояви към всеки един, и в същото време да се учат и другите да проявяват любовта, а не да се ползват само от любовта. Защото онези, които се ползват от любовта на църквата, за голяма жалост са осъдили себе си, преди още Господ да ги осъди. Оставя ни пример на себеотрицание, защото православието е вярата на истината и в истината и живот с истината. Православието е жертва. Ако мене гониха, и вас ще гони. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят, казва Спасителя. Отец Назари го изпита на себе си. Онези, които гонеха, се заминаха и помен няма от тях. Не са оставили приемници даже. А дори да са оставили, те сега се срамуват от това, което са вършили. Затова нека и ние, събрани около Него, само че безмълвен, Той ни говори много повече. Той ни казва, подобно сте апостол Павел. Пътя изминах. Вярата опазих, повече очакваме венецът на правдата. Този венец на правдата той ще го получи. Убеден съм, аз съм убеден, че всички са убедени, които са дошли. И са дошли не за да го изправят в загробния живот, а да получат Неговото благословение
за продължаване вървежа в пътя към Царството Божие, да изпросим Неговите молитви, защото Господ да ни утвърждава в истините на вярата, да ни помага и ние да бъдем Негови, както беше Той Негов. Да останем такива, да не се смущаваме, да не се подвеждаме от временни почести и блага, които днес ги има, а утре ги няма. Да държим това, което не увяхва, което не свършва, това, което е вечно. И тогава наистина нашето идване тук ще има смисъл, нашето докосване за последно благословение и опрощаване временно ще бъде благословено от Бог. Говори ни, аз ви показах какво трябва да правите. От вас зависи вие на къде ще тръгнете и какво ще правите. Но нека да се молим Господа упокои неговата душа, вселенията на праведниците и да го имаме молитвеник пред престола на триединния Бог. Бог да изпраща работници по неговите молитви на Светата ни църква, работници на нивата, Народната ни православна църква, които да служат с вяра, себеотрицание и да бъдат Христови, а не на човеци или на себе си. Защото ще бъде за осъждане, което е най-жалкото. Господ да приеме, ще повторя душата му в своите селения и нека там да продължи молитвите за всеки един от нас, за нашата родна православна църква, за духовенството, за мирените, за управниците и за всички, за които Господ дойде на земята и проля своята честна кръв на Голгота. Бог да го прости и вечно да бъде паметен. От името на Негово Светейшество Българския патриарх Максим и митрополит Софийски, с когото разговаряхме с нощи във връзка с кончината на дай Боже да бъде на Събир. Отец Назарий, съм задължен и изпълнявам послушание синовно към него, да предам искрените му съболезнования на братята на Светата обител и на всички дошли да го изпратят до неговия гроб, който е последното негово жилище на земята, на начало на другото жилище, Царството Божие. Владико, иди да изпратим достойния син на Светата ни църква и нейн молитвеник. И предай
съболезнованието на всички бяха думите на Негово святейшество. Бог да му дава и на него здраве и сили, за да устоява това, което Църквата Христова е призована тук на земята и да ръководи човешки души към Царство Божие, там, където е самата вечност, където е всяко благо и всичко, което се заключава в Бога. Още веднъж Бог да го прости.